Драги зрители на телевизия Алфа, ние продължаваме по актуалните теми. Гостите на Добро утро България, политолога Калин Пейков. Добро утро, господин Пейков. Добро утро на вас и на зрителите. Как повлия случаят Скрипал върху провелите се президентски избори в Руската федерация? Какво беше неговото отражение? В края на февруари социолозите сочиха победа на президента Путин някъде 68 до 71%. Това, което сътвориха на Запад, го доведе до почти 77% победа. Тоест, те му добавиха още 5-7%. Защо го направиха така? Ами, Русия от векове е трън в очите на Запада. Те просто не могат да я понасят заради това, че с голяма територия след това, когато се създаде Съветския съюз, че е също огромен, че е мощен. А сега вече не могат да понасят политическото ръководство, особено президента Путин, това, че на територията на Русия има много полезни изкопаеми, това, че те сега направиха една отбранителна мощ, непреодолима. Изобщо всичко онова, което на Запада не му харесва, защото те смятат, че природните богатства на Русия са общо световно достояние. Ми кажете на Саудитска Аравия тогава, да си даде петрол. Този случай с двойния шпионин Скрипал беше много показателен, защото тук се видя как с жълти конци ги шият тези неща. Ето, там се е произвеждало, какво се е произвеждало, какво представлява, няма на това да се спираме. По-скоро, как всичко това въздейства на руското общество. Западните медии искат да работят върху руското общество по начина, по който работят собствените си общества. Но така не става. Това са други хора с друг менталитет, както се изразяват на Запад. Къде сбърка западната пропаганда в този ред на мисли? Това казват са мерски хора с мерска религия. Защо да е мерска религия? Това е източно-православна религия. В края на краищата и ние сме с тази религия. Направи ми впечатление, че когато Борис Джонсън каза, че това няма как да не е работа на Путин. Между другото, Борис Джонсън е потомък, правнук на един турски министър от началото на 20 век. Но така или иначе роден е в Нью-Йорк и сега се изявява като външен министър на Англия. А пък Тереза Мей, премиерката, каза, тя им постави ултиматум в рамките на 24 часа те да дадат точен и ясен отчет. Държиш се като квартален отговорник. Но така не става. Това е велика страна. По този начин не може. Външният министър Лавров каза, добре, дайте поне едно обяснение. Някакво доказателство. Нещо, което нас да ни въвлича в тази история, защото по този начин ние никъде не сме. И всичко това руските медии, особено Първи канал, го вадиха в подробности. Предлагаха го на руското общество в подробности. Откъдето всеки нормален човек си направи сметка, добре де, може ли да ме обвиняват без да ми покажат едно? Да. Следващия момент, състезанието за президент. Либералите, които са западните либерали, заложиха на Ксения Собчак. Ма извинете, ма възможно ли е да се състезавате с Владимир Путин? Ксения Собчак. Тя наистина взе 1,5%, което е нищо, разбира се. Нищо, да. В Нью-Йорк, в Америка, тя събра 15%. Но така или иначе, това е показателно. Владимир Путин събра 90% в Лондон, в посолството. Точно това ще я да кажа. Ама не за Лондон, а за Крим. Значи, преди 4 години, на 16 марта, ако не ме лъже паметта, извинете, там имаше референдум за присъединяването на Крим и Севастопол към Руската федерация. Хората гласуваха за с над 90%. Това сега, 4 години по-късно, потвърди
онзи референдум, защото те гласуваха с 92% за президента Путин. Сега, ако не се лъжа, за Путин са гласували 95%. Ли, ако... Така ли излезе? Последното... Може и така да. Може да решим леко процента, но е над 90%. Всъщност това е втория референдум на Севастопол, втория референдум на Крим за присъединяване към Русия. Той потвърждава първия. Да, точно така. Ами няма как да не е така. В тези 4 години в Крим училища, болници, детски градини. Всичко беше реновирано, ремонтирано, да, обновено. Летища. Там се изгражда един голям 19-километров мост между Таманския полуостров и Керч. Огромна инвестиция. Огромна инвестиция, да. Там им създават нови енергийни мощности. Имаха проблем с водата, защото преди 4 години украинците спряха Северокримския канал, който тръгваше от Каховското водохранилище и ходеше Керч, 400 и няколко километра. Изобщо в Крим се вложиха вероятно над 100 милиарда рубли. Всичко това се вижда. Те продължават да говорят, особено посланника на Крим, на Украина, у нас, господин Балтажи, Крим трябва да се върне в Украина. Ма как ще се върне? Те хората не искат хората, да чуват. Какво искат? Те не искат да чуват за връщане. Изобщо не искат и да знаят. Като ги спират на улицата, на пазара, и то хора на години, казват, на нас пенсиите ни ги приравниха към руските. Всеки месец ни вдигат. Да, има вече спокойствие. Има. Бита в Крим вече ходят над 6 милиона туристи. Обновиха се и тези бази, туристическите бази. Изобщо руското общество вижда какво се случва. А сега този му мандат, извинявайте, ако не прекъснах, който влиза с летящ старт, с готов екип, представете си какво ще бъде след 6 години. Да чуем какво казва и господин... Да чуем какво казва руският президент Владимир Путин. Речта, която ще видите, искам да спомена, драги зрители, че това са кадри на телевизия Алфа. За съжаление, BTV, БНТ, Нова телевизия не пожелаха да излъчат реалната обстановка от вечерта след провелите се президентски избори. Тогава вече очевидният победител на изборите Владимир Путин излезе и каза няколко думи. Много кратка реч, не е нужно да говорим на дълго, на широко, много кратко, точно и ясно. Нека да чуем какво каза той. Благодаря ви, скъпи приятели, благодаря ви, че в тази студена московска вечер вие се събрахте тук, в центъра на столицата. Благодаря ви много за подкрепата. Искам да се обърна и към тези, които са се събрали тук, в Москва, и на нашите привърженици по цялата територия на нашата огромна страна. Благодаря ви много за резултата. Аз виждам. Да, точно така. Вие сте нашият общ отбор. И аз съм член на нашия отбор. И всички, които гласуваха днес, са наш голям общонационален отбор. Аз виждам в това едно признание за направеното през последните години в много трудни условия. Виждам в това доверието, надеждата на нашите хора, че ние ще работим също толкова напрегнато, също толкова отговорно и още по-успешно. Благодаря ви, че сме такъв мощен, многомилионен отбор. Нас ни очакват успехи. Да! Много е важно да запазим това единство, скъпи приятели. Много е важно да привлечем на своя страна и тези, които може да са гласували за други кандидати. Това единство на нас ни е нужно, за да вървим напред. А за да вървим напред, ние трябва да усещаме до себе си рамото на всеки един гражданин на страната. В хода на нашата работа ние няма да се ръководим от конюнктурни съображения. Ние ще мислим за бъдещето на нашата велика родина, за бъдещето на нашите деца. И като работим така, ние несъмнено сме обречени на успех. Да! Благодаря ви много. Заедно ще се заемем с голямата, мащабна работа в името на Русия. Благодаря ви!
Наблюдавайки тези кадри от руския площад, се замислям за всеки един път, когато се проведат избори в България, господин Пейков. Веднага след изборите в Националния дворец на културите наблюдаваме по едни пресконференции в продължение на час и половина, на загубилите, на победилите, които се обясняват и така нататък. Тези последните секунди, които не ги пуснахте, той тръгна да напуска. Да. Те скандираха неговото име. Да. Той се върна, взе микрофона и започна той да скандира Русия. Ако мога да направя един паралел между руския президент и партия ГЕРБ, нашия премиер. Значи, руското общество отъждествява своето сигурно, силно бъдеще с този президент. Докато, защото той просто се... Той върви с грижата за всеки. За всичко. За отбраната, за жилищата. Ето сега акцента ще бъде за жилищата. Докато партия ГЕРБ у нас се държи като окупационна администрация. Премиера Борисов се държи като генерал-губернатор, който тук е, абе малко нещо, тук за малко ще спре. Той иначе има да управя някакви други там Западни Балкани, той има да управя Европа, той има да управя много неща. А неговата партия просто е дистанцирана от обществото. Дистанцирана от проблемите на хората. Те се засягат само за малко. Това е голямата разлика. И затова е такъв и процента на президента Путин. Това, което още мога да кажа за него, е, че той във всяко свое действие говори за обществото. И затова обществото се отъждествява с него. Хората се припознават в своя лидер. Припознават. Нещо, което липсва на българското общество. Между другото, не само години наред, ние не можем да гледаме на нашите политици, на нашите избори по този начин, така както се гледа в руското общество. Между другото, нека да пуснем за покритие само концерта, който се провел в Москва след края на изборите. Само за фон да върви. Тук говорим за съвсем различно общество. Аз мислих, че би трябвало да имаме много прилики, но наистина начин на мислене... Кога сте чули нашия премиер да скандира България? И да разберете, че той е български премиер. Кога сте го чули той да пее химна? На концерта, който беше беше предизборен концерт на Лужники. Там президента Путин се яви за 10 минути. Каза им няколко думи. Каза отново, че те са една команда, както и тук им каза, аз съм един от вашата команда. И накрая всички изпяха, заедно с хокеистите, които взеха златен медал, изпяха химна на Русия. Целият стадион. Това са 85 000. Мисля, че толкова е Лужники. Това е... Да, много е силно. Кое ни избягва? Защо има такова разделение в народопсихологията? Защо са тези различия? Наистина, вие представяте ли се сега тези кадри да бяха, примерно, площад Батенберг след избори в България? След президентски избори в България? Защото този човек, Владимир Путин, се чувства сигурен, уверен, вътрешно убеден в това, което прави. Той знае какво прави, той знае за кого го прави. Защото беше на няколко месеца президент 2000-та година, когато му удариха една подводница. Курск. Да. Атаката срещу Курск беше от две американски Толедо и Тенеси и една английска Сплендит. Да. Но, случая с подводницата. Това имаше Курск. Случая с театъра, ако не се лъжа, с много заложниците. Неща, какво ли не. След това с самолета на малайзийските аеролинии. Какво ли не се опитваха да направят на Русия? Но така или иначе тя върви напред. Сега са си поставили за задача да изкарват по 5 милиона жилища. Вие представяте ли си в Русия, ако има 50 милиона семейства? Те за 5-6 години са решили жилищния проблем, обновяването на жилищния проблем. Да, това са част от регионалните политики, които кабинета на Путин ще провежда следващите 6 години. Инфраструктура, жилища и сигурност. Това са двата основни акцента. Сигурност от Запада се акцентира и регионална политика насочена именно към руският народ. Ами, вие забелязахте ли, когато наистина се случи това нещо в Лондон с двойния шпионин Скрипал и когато Тереза Мей даде 24 часа,
прибалтийските тигри, Литва, Латвия и Естония, скочиха защита на Англия, заедно с Полша. И България скочи, господин Петров. От тук се извиси гласът на един наш евроатлантик, който искаше да се задейства член 5. Появи се пред една телевизия с у нас тиха усмивка, която всички харесваме, обичаме и страдаме. И каза, че член 5 на НАТО трябва да се задейства. Ще воюваш ли? Какво правиш? Запаси ли, говорите? За Сулман Паси. Сулман Паси. Да, точно. Той пак настоя за база на НАТО на Черноморския бряг. Той разбира, че... Ето имаше едно интервю на една американска журналистка Меган Кели с президента Путин, където тя питаше, ама за еди какви си ракети. Той каза, всичките тези въоръжения, които ги представих пред Федералното събрание, те заобикалят ПРО. И тук какво съзря нашия евроатлантик? Че заобикаляйки ПРО, НАТО става излишно. Кранчето се спира. Какво правиме нататък? Да. Всъщност, редица са анализаторите и редица са специалистите, които казват, че тези санкции, които бяха наложени на Руската федерация, ние по-рано с вас и поговорихме за резултатите от изборите в Крим. Всъщност, Москва може и временно, въобще Русия и те, икономиката на Русия временно в първата една година да я получи в някакъв шоков удар, но веднага след това тя бързо се възстанови, акцентира върху собственото си производство. Първо, в икономически план, в политически план укрепи системата и в обществен план всъщност успя да консолидира обществото. Още след въвеждането на санкциите 2014 година, защото всъщност там истинската причина не беше Боингът, който го свалиха. Значи това е онзи Боинг MH370, който имаше курс Куала-Лумпур Пекин и който изчезна. Всъщност, той се появи на остров Диего Гарсия с едно междинно кацане в Израел, отиде в Холандия. И оттам 4 месеца по-късно вече се появи като MH17 и беше свален над Украина, над териториите на Донбас, но на украинска територия. Привидно това беше повода. Но истинският повод беше Крим. Искам да споделя една информация, която излезе на 19 март 2018 година. Повдигнахте въпроса за MH17, за самолета, който беше свален. Да. Не знам дали до вас се достигнало, но украинският военен пилот, обвиняван от Русия за свалянето на пътническия самолет на малайзийските авиолинии през 2014 година, се самоубил с изстрел от пистолет. Капитан Владислав Волошин, нарече твърденията на Москва лъжа, във връзка с това, че украинският пилот е свалил самолета. Този човек, пилота, Украина, разбира се, към ден днешен го смята за герой. Той имал 33 бойни мисии с штурмовак 125 срещу сепаратистите в източна Украина. Волошин, 29 години, в последните няколко месеца ръководил летището на Николаев, вследствие на което се е стигнало и до неговото самоубийство. Между другото, твърди се, че този човек също има информация както в украински, така и подчертаваме и в руски медии, не само в руски, има в украински медии информации, че той е убит, но няма повече информация за това. Така се постъпва, да. Така се постъпва. И във връзка с това, доколко зле действат западните санкции върху Русия, добре е да отбележим, че за миналата 2017 година Русия събра рекордно 134 милиона тона зърно. Да. Тя се превърна в един основен износител. Ето така им действат санкциите. Те създават нови технологии. Гледах в последния месец какви медицински центрове отварят. Единия беше в Санкт-Петербург. Вчера видях, отвориха един друг център за акушер-гинекология в Самара. Това са най-новите световни технологии. Така им действат на тях западните санкции. Мобилизират ги.
Да, темата за санкциите беше повдигната и по време на деня преди изборите в Руската федерация. Екип на телевизия Алфа успя да вземе интервю. Темата за санкциите също се повдига в следващите минути. Ще видите коментар на Дамян Йович. Той е депутат от сръбския парламент. Между другото, тук искам само да поясня, че сръбския президент и сръбския премиер бяха първите хора, които поздравиха и изпратиха поздравителна телеграма на руския президент. Нека да видим какво казва и депутат от тяхния парламент пред камерата на телевизия Алфа. Господин Йович, може ли да се представите и за пръв път ли сте наблюдател на избори в Русия? Казвам се Даме Йович, работя в правителството на Сърбия. Не съм за първ път в Русия, но за първ път съм наблюдател. Какво мислите за изборите в Русия, както и за кандидатите за президент? До сега, от това, което виждаме, всичко върви добре. Смятам, че всички процедури са спазени, доколкото виждаме. За самите кандидати предпочитам да не коментирам, защото хората на Русия трябва да имат думата. Какви са отношенията на Русия с Сърбия? Имаме много близки отношения, както в политически, така и икономически смисъл. Имаме близки исторически и духовни връзки. Работим усилено, за да затвърдим тези връзки. А какво мислите за наложените санкции на Европейския съюз срещу Русия? Мога само да повторя официалната позиция на страната ни. Ние няма да подкрепим никакви санкции към Русия, защото имаме приятелски отношения и не вярваме, че санкциите ще решат каквото и да е. Ние бяхме с наложени санкции за дълго време. Само обикновените хора страдат от тях. Решението не е в санкциите. Решението не е в санкциите, казва депутатът от сръбския парламент. Между другото, през 2014 година лидерът на партия Атака Волен Сидеров също депозира в Българското народно събрание именно премахване на санкциите и премахването на България от списъка с държави, които санкционират Русия, предвид обстоятелствата, за които с господин Пеков говорихме преди секунди. Тогава, драги зрители, всъщност беше кабинетът Орешарски, ако не се лъжи паметта. Разбира се, БСП беше една от водещите политически сили в този момент, към тогавашна дата. Тогава гласуваха против, всъщност бяха против това нещо да се случи. Не знам защо си въобразяват, че с санкции могат да оплашат Русия. Тя така или иначе е самодостатъчна. Това, че казахме преди малко 134 милиона тона зърно, въпрос на съвсем кратко време е това да развие едно страхотно животновътство, говедовътство и каквото още пожелаете. Имат материалната база, имат ресурсите, имат полезните изкопаеми да направят каквото пожелаят. Сега Газпром си затваря в Лондон офис. Оттам 23-ма, мисля, че вече трябва да са се прибрали в Русия, 23-ма депутати, също ще направят и от Русия. Това не е за първи път. Това си е някаква такава практика, да си експулсират дипломатите взаимно, но това не укрепва доверието. Но това не спъва страната. Това не разделя обществото. Това, напротив, консолидира обществото. Когато така слушахме за Донецката и Луганската република, за Крим, по цяла Русия имаше митинги. Ние своите не оставяме. Ние своите не оставяме. Спомняте си тогава, това е 2014 година, след това продължи и 2015, какви хуманитарни конвои влизаха до Донецката и Луганската републики. Русия няма да ги остави и сега. Но така или иначе, там временно се изпълняват минските споразумения. Да, това бяха онези стотици камиони, натоварени с храна и дрехи, бели камиони, които оплашиха половина Европа в интерес на истина. Да, ако си спомняте коментарите. И те постъпват по подобен начин сега в Сирия. А тук, като заговорихме за Сирия, знаете ли и какъв страх имам? Турската армия навлезе в град Африн. Да, превзе го вече. Северо... западната част на Сирия. Африн се защитаваше от кюрдските сили за самоотбрана,
които обаче влязаха в съглашателство с коалицията, предвождана от Америка и основно Америка. Руските болници, руските военни оттам се изтеглиха. Много се боя да не постъпят и с нас по този начин. Да не дава Господ нещо да ни се случи и на нас. И руските да постъпят с нас, както с Африн. Няма как да не поговорим малко и за българо-руските взаимоотношения. Ще наблюдаваме ли положителна промяна до 2024 година? До тогава изтича и последният най-вероятно мандат на този етап на руския президент Владимир Путин. Тук искам само да припомня, драги зрители, че представители на политическа партия Атака бяха приети в Руската държавна дума. Проведоха се разговори с представители на руския парламент, конкретно с хора от външната комисия, където определено се подчерта, че всъщност има напредък. Вижда се ролята на политическа партия Атака, конкретно на Волен Сидеров в участието на тази коалиция. Нищо, че може да се говори за ГЕРБ, нищо, че може да говорим и за личността на Валери Симеонов в този ред на мисли, когато говорим за външна политика. Но руска страна са забелязали нашето участие, нашите идеи, нашите теми, които вече се повдигат по-ясно на дневен ред и влизат по-ясно в нашето обществено и медийно пространство. Нещо, което преди години и половина не се случваше. А ако се случваше, ако се върнем по времето на Плевнили, всичко се случваше в негативен план. Сега отговорник за русофобията в кабинета е господин Симеонов. Да. Заедно с старите евроатлантици от Плевнили, да, в които в един глас. Заедно с тях. Но така или иначе, в премиера Борисов има някаква промяна, който каза, че ще трябва да строим Белене. Някъде другаде в разговорите стана дума отново и за Южен поток. Дали той наистина е разбрал, че това са много важни проекти за страната ни, или чисто и просто е намерил пролука в политиката на Брюксел, това ще го разбереме. Но тъй като мнението се разделя, но аз бих се радвал наистина, защото с тях можем да провеждаме само една конструктивна и полезна за нас политика. Неодавна, преди няколко дена, излезе информация, че се очаква тази година, 2018 година, Владимир Путин да посети България и нашият и руския кабинет ще започнат работа във връзка с разработването на тази визита. Как ще коментирате? Възможно ли е той отново да дойде у нас и в крайна сметка какво според вас би било редно да повдигнем? Дискутира се среща с Ердоган съвсем скоро. Във Варна, да. Да, но виждайки заетостта на президента Путин, не знам дали ще успее да дойде и до тук. Освен ако правителството и премиера Борисов не сменят тона, не сменят приоритетите в своята работа, в своята програма. Иначе защо да идва? Какво да прави? Ясно е за това, което него го интересува. Тъй като нещата, които касаят НАТО, Русия си ги отработва сама. Има доста въпроси, които могат да се повдигнат. Не само в военно-политически аспект. Да, в енергийните доставки. Ако щете туризъм, ако щете дори. Туризма, ами те разработвайки... Да. Разработвайки Крим, Крим, може би... Да... Какво да правят у нас? Тъй като там отиват, а те се готвят за 8 милиона туристи. Тук има много руски граждани, които имат собственост. Да, те идват тук. Те почти си живеят. Те се чувстват прекрасно тук. Но така или иначе, политиката между двете страни не е нормална. Тези визови ограничения, отношението към тях също не е добро. Не е както подобава. Не е както подобава. Ние сме буквално братски страни. Брата на Аспарух, Котрак, прави Камско-Волска България. Сега, ние сме просто братя.